Добър ден на всички. Здравейте и добре дошли. Днес сме се събрали по една много важна тема, която буни духовете в Европейския съюз и в Канада вече дълги години. Вероятно сте чували и познавате добре, но се надявам, че днес ще научите повече за СЕТА, всеобхватното икономическо и търговско споразумение между Европейския съюз и Канада. Днес при нас имаме много интересни лектори, които успяха преди обяд да представят интересни данни пред журналисти, след което имаха среща в президентската администрация с юридическият екип на президента Румен Радев. А днес са тук при нас, за да представят част от въпросите, които се обсъждаха по отношение на СЕТА. В началото бих искал да представя тези, които виждате срещу вас. Аз се казвам Борислав Сандов. Занимавам се с екологични, социални въпроси и съм така в темата СЕТА от поне 4-5 години. Днес съм в ролята на модератор и по-скоро ще насочвам разговора и ще търся вашето участие. Най-ляво от мен искам да ви представя професор Ван Хартен, Гюс Ван Хартен от Канада. Той е преподавател по административно и международно инвестиционно право в Йорк Юниверсити, Osgoode School of Law, бивш преподавател в юридическия факултет на London School of Economics и един от водещите световни експерти по инвестиционни арбитражи. Отляво на мен професор Лоренс Анкерсмит от Великобритания. Той е експерт по европейско право, преподавател в Business School of International Studies в университета в Кент. По право на Европейския съюз в областта на международните отношения и адвокат към правната неправителствена организация Quantert и редактор в един от най-авторитетните блогове, специализирани в европейското право, а именно European Law Blog. Отдясно на мен Ивайло Попов, експерт по международни споразумения от За земята, които са и домакин днес на тази среща. И след него, отново в дясно, от мен господин Чавдар Найденов, който е социолог и анализатор от Сдружение Солидарна България. Както споменах вече, днес домакини са За земята, събитието е с подкрепата на фондовете на Европейския съюз и дебатът се излъчва онлайн, така че се надяваме, че ще остави отпечатък не само за хората, които са днес тук, но също така и за онези, които гледат сега наживо или ще гледат на запис този семинар. Споразумението СЕТА, в началото промотирано като по-скоро митническо споразумение, всъщност всеобхватно икономическо споразумение, смесено споразумение, което изисква при приемането му да бъде ратифицирано от всички страни членки. Процесът започна доста отдавна, през 2009 година. Всъщност много малко хора знаят за този процес, тъй като той се води на закрити врата, без публичност, една от основните критики, които има и към него. Впоследствие, през 2013 година, мисля, започна обсъждането му и в официалните институции на Европейския съюз. По същото време вече течеше и бурна кампания срещу това споразумение, начинът, по който се водят преговорите, за да се стигне до различни етапи в него, за което ще ни запознаят лекторите по-късно. И в крайна сметка с решение на Европейската комисия, впоследствие Европейският парламент и Европейският съвет, сега споразумението е в процес на ратифициране от страните членки на Европейския съюз, но повечето от тях все още не са ратифицирали това споразумение, което означава, че този дебат не е закъснял и информацията и действията във връзка с СЕТА или БИЦ, както е превода, за който много малко хора знаят в България, все още не е завършил. Без да губя повече от вашето време, давам веднага думата на Ивайло Попов от За земята, Сдружение За земята, член на Приятели на земята Европа, за да ни каже малко повече за самото споразумение като СЕТА и за изминалите и предстоящи политически дебати и събития около тази сделка, около това споразумение. Ивайло, заповядай.
Благодаря. Добре дошли на всички и ще се възползвам като представител на Земята да ви благодаря от името на Сдружението. Ще започна малко отзад напред. Мислех да направя един исторически преговор и обикновено се започва от началото, но всъщност поводът днес да организираме тази конференция и сутринта пресконференцията е, че всъщност след 2 дни на 21-ви ще започне предварителното изпълнение на СЕТА. Това означава, че всички клаузи, които касаят компетентности на националните правителства, ще влязат в сила. Практически това е по-голямата част от споразумението и единствено най-съществената част и така най-спорната част, която е свързана с арбитражите, няма да влезе в сила все още преди ратификациите. И разни други елементи, като например митнически тарифи за определени земеделски стоки и така нататък. Сега обратно на историческото развитие. Боби спомена, 2009 година започнаха преговорите между Канада и Европейския съюз. Беше даден мандат от националните правителства на Европейската комисия да води преговорите. Както мандатът, така и самите преговори бяха абсолютно закрити за общественото внимание. Въобще гражданите нямаха достъп нито до това какво страните членки са делегирали на Европейската комисия да договаря, нито пък имаха достъп до информация какви глави ще влязат вътре, какво ще съдържат тези глави, камо ли пък така по-напреднали текстове по време на преговорите. Така преговорите протичаха около 5 години и през 2014 година беше финализиран текста на СЕТА. Все още не беше публикуван. Всъщност той беше публикуван първо неофициално, изтече по немски медии, преди официалните органи да публикуват текстовете. След това, в края на 2016 и началото на 2017 година, бяха най-тежките моменти относно приемането на европейско ниво на споразумението, тъй като то трябваше да бъде прието и от Европейския парламент, трябваше да бъде одобрено от самите страни членки. В крайна сметка, през януари месец 2017 година беше одобрено споразумението, макар че така чисто пиар, то беше подписано още октомври 2016 година. Това забавяне дойде предимно заради несъгласие на някои страни членки, най-вече на Белгия, да го подпишат по редица причини, за които ще чуете малко по-късно. Сега, какво предстои? Предстои това, че страните членки трябва да ратифицират, да не ратифицират или да не направят нищо по отношение на споразумението. Това са трите опции общо взето. Като различните сценарии са следните. Ако просто не бъде решено дали да бъде ратифицирано или не, то си действа по силата на предварителното изпълнение и тези клаузи, които касаят предварителното изпълнение, си влизат в сила и си действат. Ако то бъде ратифицирано от всичките страни на Европейския съюз, тогава влизат и клаузите за арбитражите или инвестиционната съдебна система, за която ще слушате по-подробно по-късно, която е една от най-дискусионните области на споразумението. Ако дори една страна гласува против ратификацията и откаже ратификация, това означава, че на практика Европейската комисия ще трябва да предоговаря преговорите с Канада относно тези компетенции, които са на страните членки. И тук е мястото да отиде малко по същество за споразумението. Борислав Сандов спомена, че той е от смесен характер, което означава, че една част от текстовете, които са подписани, са в правомощията на Европейския съюз и на Европейската комисия, а друга част са от правомощията на националните правителства. Затова има такъв сложна процедура по приемането му, която трябва да завърши или пък да не завърши с ратификация. Защо сме избрали това провокативно заглавие, искам да кажа, и то има голямо отношение към същината на темата. CETA сделка за гражданите или за едрия бизнес. Това е големия конфликт, който всъщност породи изключително много съпротива на европейско ниво, защото повечето анализи показват, че
субектите, които ще спечелят от това споразумение, са предимно едрия бизнес, големи компании, мултинационални компании, компании, които имат капацитет да правят експорт, било то от Канада към Европа или пък обратното от Европа към Канада. Всъщност, големия губещ според нас, не само според нас, според редица организации, академични среди и така нататък, включително и много политици на европейско ниво, големия губещ ще бъдат обикновените граждани. Защо се случва това? Защото докато от едната страна определено има някакви ползи, например редуцирането на 97% някъде от митническите тарифи се очаква да доведат до определени ползи, но също така и до дупка в бюджетите на европейските страни и на Канада съответно. Докато има някакви икономически ползи все пак, от друга страна стои цената, която трябва да бъде платена за това. И за съжаление цената се изразява в няколко аспекта. И на първи аспект това ще бъде, че с споразумението ние де-факто жертваме част от демократичността на нашите общества. Това се случва още по време на самите преговори, както разбрахте, те се водеха абсолютно тайно и на тъмно, никой нямаше достъп и никой нямаше право да анализира или да дава коментари, препоръки по споразумението. Когато то беше публикувано, единствената опция от там нататък за страните беше да кажат да или не, нямаше възможност да се правят промени. Един пример за тази недемократичност е, че когато беше направен опит от гражданските организации да бъде учредена така наречената Европейска гражданска инициатива, която по същество е събиране на подписи за определено становище и становището беше да спрем споразумението, тогава беше с щатите, после се добави и с Канада. Европейската комисия отказа да регистрира инициативата като такава, като официална инициатива, с аргументите, най-просто казано, че тази процедура на гражданите за взимане на участие в управлението не касае търговските споразумения. Въпреки това, гражданските организации решихме, че ще направим инициатива, дори да не е официална, дори без полагащото се финансиране за такива инициативи от европейския бюджет. И като резултат се събраха близо 4 милиона подписа на територията на Европейския съюз, над 3 милиона и половина със сигурност. Като от България бяха около 40 000 подписа, което за такъв тип сделка и такава тема, която е доста непопулярна, е според нас доста голяма цифра. И в крайна сметка се случи това, че през лятото тази година Европейския съд, понеже беше сезиран от гражданските организации относно този отказ, Европейския съд постанови, че този отказ е бил абсолютно незаконен и Европейската комисия е трябвало да регистрира инициативата. Това според мен така най-добре олицетворява непрозрачността и недемократичността на целия процес, потвърдено от най-висшата съдебна инстанция на Европейския съюз. Но по-големия проблем, може би даже не е от самата непубличност, а е от самото съдържание на споразумението, разбира се. Аз няма да вляза в много детайли, ще маркирам само, тъй като темите ще бъдат развити по-късно днес много подробно, но притесненията са най-вече в две посоки. Първата посока е свързана с механизмите за уреждане на спорове между инвеститор и държава, ISDS, така познатия на английски, Investor State Dispute Settlement. После реформиран под силния граждански натиск в инвестиционната съдебна система или позната като ICS, за което ще имаме специален панел след мен, ще говорим за това, но само с две думи ще кажа, на практика това е една система, която позволява бизнеса, инвеститорите да оказват натиск върху суверенните правителства, да приемат определени политики и правила, свързани с стандарти, екологични, социални и така нататък и така нататък. Втората посока, която така се развива критиката на гражданското общество, е свързана с регулаторното сътрудничество и въобще с цялото споразумение, което се очаква да доведе до занижаване на стандартите най-общо казано, особено за политики и стандарти, които ще бъдат приемани след влизането на сила на споразумението. Това, което не засегнах, е какво се случва в България по отношение на СЕТА. И за съжаление, то може да бъде обобщено просто с една-две думи. На сериозно политическо ниво почти нищо не се е случило досега.
нито на ниво даване на мандат на Европейската комисия, нито по време на преговорите, нито след преговорите на официално ниво не бяха направени нито някакви анализи, нито беше осъществена каквато и да била публична дискусия по темата. Всъщност, даже спокойно може да се каже, че много успешно управляващите партии успяха да заглушат това нещо, тази дискусия. Всъщност, единствено до тук Българската социалистическа партия изразявала критично мнение и така е поставила редици въпроси. И може би най-важното нещо, което се случи, беше през юли месец тази година, когато президентът отнесе въпросът за ЦЕТА и по-скоро процеса на ратификация на ЦЕТА към Конституционния съд. Все още нямаме на решение на Конституционния съд. То няма определен срок, в който трябва да излезе. Така че това ще бъде, може би, най-сериозният държавен орган, който ще се изкаже по темата. Но ние считаме, че въпреки, че изпуснахме момента преди приемането му на ниво Европейски съюз, считаме, че е изключително важно да дебата да започне дори и сега, защото, както ви обясних, ратификацията сама по себе си също е изключително важна и това дали ще ратифицираме, дали ще отложим неясно за кога ратификацията или пък ще ратифицираме, ще има сериозно отражение по отношение на влизането в сила на СЕТА за България, най-вече с свързано с арбитражните клаузи. Добър вечер на всички. Благодаря за поканата и за идването тук. Аз съм професор от Канада. Днес е първият ми ден в България и много ми харесва. Много се радвам да бъда тук. Ще ви говоря за една тема, в която изследвам вече 20 години. Това е най-лошото нещо, свързано с търговските споразумения. Всичко това, за което говоря, е заровено в множество детайли. Според мен е нарочно това скриване, за да се направи недостъпно до обществото, за да може да се приемат тези мерки без действителен публичен дебат. И това споразумение се нарича търговско, но това е много заблуждаващо наименование, защото не става въпрос за търговия, както повечето хора си мислят. Тук става въпрос за цялостно изменение на цялата конституционна структура, която е създадена на международно ниво. По-конкретно става въпрос за даването на специален достъп до обществени пари на чужди инвеститори. Това означава много големи международни компании и много богати хора. Те ще получат специална защита и специален достъп до обществени пари. И този достъп се случва на цената на демократичните права в много страни, става на цената на обществени бюджети, става на цената на независимата съдебна система. Ще се опитам да обясня това, но просто се опитвам да дам по-общо въведение, преди да навляза в техническите елементи и да говоря за терминологията. Има три понятия, които се използват в системата за предоставяне на специални права и защити на чуждите инвеститори. Първото понятие е механизма за разрешаване на спорове между инвеститори и държави. Втория е инвестиционната съдебна система. А третото понятие е свързано с едно скорошно предложение на Европейската комисия за предложение за многостранен, за международен арбитражен механизъм. Но има разлики между тези три елемента, но в своята същност те представляват същото нещо, а именно предприемането на стъпки към създаването на един върховен световен съд, който може да преразгледа абсолютно всичко, което се прави от държавите. Той ще има ефект върху в много общ смисъл върху всички чужди инвестиции. Това става въпрос за една много по-силна, много по-мощна и много по-дълбока съдебна система. И цялата тази власт, че се... Те се наричат съдилища, но
но нямат, нямат съдии в този смисъл, в който има в другите съдилища, защото няма независимост, за разлика от обикновения съд. Значи, че говоря за тези три съкращения. ISDS, ICS и MIC. Оригиналният е първоначалната система ISDS, беше реформирана в СЕТА. Сега се нарича ICS, инвестиционна съдебна система. Но за третото нещо, това предложение MIC, все още за него не се знае достатъчно, защото то бе поставено на масата наскоро. Тази графика не е нужно да я виждате в детайли, но тук просто се... Тук просто се отразява броя на съдебните процеси, които са заведени в вече съществуващите системи. Те по някой път са в двустранни споразумения за защита на инвеститори, по някой път международни спогодби, но тук виждате през 2000-та година какво е количеството на такива искове. Става въпрос за един доста нов феномен, относително нов феномен в международното право, който започва в средата на 90-те. Преди това още никой не е предполагал как точно ще бъдат използват тези спогодби. Просто защото преди това нямаше искове. Тази графика показва в синьо броя на исковете, а в зелено се виждат годините на спогодбите, които позволяват всяка от тези искове. Тези спогодби са договорени в началото на 90-те, още преди да има искове. На държавите може да им се прости, че са подписали такива спогодби, както България, например, между другото, подписва много такива спогодби. Но не може да се сърдим на правителствата, просто защото тогава все още не се е знаело достатъчно и просто защото не е имало искове, не е имало съдебни производства. Грубо казано, спогодбите, повечето спогодби са подписани в периода 90-95. Но днес правителствата няма могат да се оправдават така. Всяко правителство, което подписва подобна спогодба, предвиждаща такъв арбитражен механизъм, вече би трябвало да направи сериозно изследване за това какви са импликациите върху националния суверенитет, върху демокрацията от тези спогодби. Бих искал да подчертая 4 ключови критики срещу тази система за защита на чуждите инвеститори. Първата бих искал да нареча превръщането на демокрацията в стока. Това означава, че в тази система, ако една страна е подчинена на такава система, такъв арбитражен механизъм, тогава какво има, че правителството, например, е избрано, определено правителство, обещало е да направи някаква реформа, да прокара определена политика, да приеме определен закон и след това, например, това правителство може да си изпълни обещанията, може да направи това, което са обещали по време на кампанията. Но превръщането на демокрацията в закон означава, че може този конкретен закон да има своята цена. Може да се определи цената на този конкретен закон. Може да стане извънредно скъп, ако се служи така, че даден чужди инвеститор реши, че иска да преразгледа този закон. Ако иска да види дали да иска да оспори този закон в рамките на въпросните арбитражни механизми. Тези арбитражни механизми позволяват на това компаниите да глобят държавите. Но единствено компаниите имат достъп до тези процедури.
И това се нарича справедлив процес. Всички искаме да имаме справедлив процес, но в крайна сметка това, което се получава е, че единствено арбитрите могат да решат кое е справедливо. И да ви кажа честно, аз съм чел доста от техните решения и разбирането им за справедливост е доста разтегливо. И то е доста... Често е в интерес на чуждите инвеститори до степента, в която има изказвания за това, че инвеститорите имат право на стабилно законодателство. И какво се оказва? Демокрацията не изчезва, все още могат да се прокарват нови закони, все още може да има демокрация, но тя изведнъж се оказва доста по-скъпа. Това, което се случва е, че арбитражните съдилища могат да, в крайна сметка, да преразглеждат демократичните решения, да оспорват суверенните решения на държавите и да изискат дори пропуснати ползи. Тоест, дори и малък чужд инвеститор може да иска много голяма глоба, ако този инвеститор докаже в арбитражния съд, че неговите пропуснати ползи са огромни. Може да получи огромни глоби. Какво всичко това означава? Това означава, че правителствата прокарват закони в ситуация на висока несигурност. Държавните решения могат да бъдат посрещнати от разходи, от огромни суми пари. По някой път става въпрос за милиарди. Това е критика, която може да се приложи за всички тези арбитражни механизми, както за ISDS, така и за ICS и най-вероятно и за новия Международен инвестиционен съд, който Европейската комисия иска да създаде. Втората ключова критика е това, че тук се привилегироват чуждите инвеститори. Международното право е доста слабо в защитата на частните интереси. Освен обаче, ако не става въпрос за чужди инвеститори. Всички други участници в международното право нямат толкова силна гаранция за защита на техните права, но чуждите инвеститори имат привилегирован защита. Това е все едно, техните права да ги сравняваме с на хартиено самолетче с огромен танкер. Нека да сравним, например, правата за достъп до международно право на жертвите на мъчения. Жертвите на мъчения, в крайна сметка, имат много по-малък достъп до международно право. Освен ако жертвата на мъчение не е чужд инвеститор и мъчението не е свързано някакси с чуждата инвестиция. Този проблем за привилегиите е релевантен и за ISDS, и за ICS, и за MIC. Защото всички тези механизми за защита на инвеститорите се базират на предпоставка на допускането, че би трябвало инвеститорът да има привилегирован достъп до правосъдие. Третата точка. Сега искам първо да ви кажа, че аз съм доста консервативен човек в много отношения. Аз смятам, че правата обикновено би трябвало да са обвързани с отговорности. Ако има само права без отговорности, права без отговорности не може да се гради добро общество или добра съдебна система. Това, което тук се случва, е, че чуждите инвеститори получават права без на тези права да отговарят определени отговорности. Това е много важно, защото аз приемам, че чуждите инвеститори могат да имат проблеми, могат да
бъдат, може към тях държавите да се отнесат несправедливо. Но в крайна сметка могат и националните институции, националните съдебни инвестиции да не си свършат работата. Но тук не става въпрос само за това, че могат да пострадат чужди инвестиции, могат да пострадат и определени хора от чуждите инвестиции. Така че подобен механизъм има смисъл, но той не би трябвало да бъде само за чуждите инвеститори. И проблема с MIC, проблема с тази система, която в момента се договаря от Европейската комисия, е именно, че се върви в тази посока да привилегирова чуждите инвеститори. Четвъртата точка. Липса на юридическа независимост и справедлив процес. В ISDS има толкова силен фокус върху защитата на чуждите инвеститори. Той самия процес, в дизайна на самия процес се съдържа, се фаворизира чуждите инвеститори. Защо? Защо е това? Защото в обикновения съдебен процес съдията не би трябвало да има никакъв финансов интерес от иска. По-конкретно не би трябвало да има значение, финансово значение за съдията от честотата на процесите. Но в ISDS, поради това, че членовете на този триморал не са съдии, а са адвокати, които се назначават на индивидуален случай за арбитри, т.е. това означава, че те печелят повече пари и имат повече бизнес възможности, колкото повече съдебни производства се започват. Затова те са нещо като частни съдии в свят, в който само едната страна може да ги назначава. В този смисъл тук това не е. Арбитража има смисъл, ако може да бъде двустранен, ако има двустранна възможност за иск. Защото това означава, че арбитрите ще са заинтересовани от това да отсъждат и в двете посоки, в интереси на двете страни. Но тук, поради това, че само едната страна може да завежда искове, тогава имат интерес само на едната страна, да отсъждат само в интерес на едната страна. Също така, не се забранява на един арбитър да работи като арбитър в един процес и в друг процес да бъде адвокат на същата компания. Могат да са арбитри за един случай за същия този клиент, който в друг казус им плаща за да бъдат техни адвокати, дори когато случаите са свързани. Това е неизбежен проблем с конфликт на интереси. Те работят едновременно като адвокати и съдии. Това е още една причина за това, че няма независимост, няма съдебна независимост тук. В един справедлив съдебен процес всяка страна, чието интереси са засегнати, би трябвало да може да присъства, да участва в процеса, за да не може никоя страна да няма ситуация, в която някоя страна е засегната, без тя да има право да участва в процеса, без да може да се защити. Но в ISDS, в тези арбитражни механизми, единствените легитимни участници са държавите и чуждите инвеститори. Но е възможно чуждия инвеститор да засяга други интереси на други групи и организации, които нямат право да присъстват, да участват в този процес. И всички тези проблеми засягат и ISDS и ICS, но в реформирания арбитражен механизъм в СЕТА все пак има определени промени, има определен прогрес.
но, например, не се премахва проблема с това, че съдиите, арбитрите имат финансов интерес от честотата на съдебните производства. Също така, списъците с арбитрите не са публични. Това означава, че няма обществото да има начин да разбере дали определен арбитър не е и адвокат по друг свързан случай за същата компания. MIC, това предложение за международен арбитражен механизъм от Европейската комисия, за него още не знаем достатъчно, но се опасяваме, че може би е в същата посока. Имам още повече време, отколкото мислих. Аз съм професор, мога да продължавам до безкрайност. Брат ми се шегува с мен, че имам една връвчица и като ако някой я дръпне и започвам да говоря автоматично за SDS. Нещо любопитно. Понякога защитниците на ISDS, включително Европейската комисия, те се опитват да го продадат и да го промотират като необходим инструмент за защита на малките компании, на малките инвеститори. Може да дебатираме за това. Аз не казвам, че е изцяло невярно. Но е доста спорно твърдение, базирано на един лош анализ и на лош пример и на базата на един анализ, който направих с колега. Разгледахме просто кой е спечелил финансово от досегашните процедури в ISDS. Анализирахме всички познати отсъждания, какви компенсации, колко компенсации са дадени и на кой. Разделихме чуждите инвеститори по обем. Избрахме 4 категории имахме за компаниите, базирани, разделихме ги спрямо големината им. Компании, които имат повече от 10, по-малко от 10 милиона долара, категоризирахме като малки. От 10 до 100 ги категоризирахме като средни, а големи от 100 до милиард оборот категоризирахме като големи, а свръхголеми ги категоризирахме тези, които имат повече от милиард годишен оборот. Същото нещо направихме и с индивиди, там обаче имахме 2 категории. Богатство повече и по-малко от 100 милиона долара. Ако по-малко от 100 милиона долара богатство имате, отчитахме, че вие сте просто един от всички, от мнозинството. А супер богатите, решихме, че те са тези, които имат над 100 милиарда нетни. И погледнахме къде, кой получава най-много от отсъжданията. Кой печели най-много. Тази синьото, това е страшен бизнес за адвокатските фирми. Защото те получават огромни хонорари. Ако не ми вярвате, питайте някой, който работи като адвокат за такъв тип съдии. Това не е огромна правна индустрия, но за някои индивиди е изключително печеливша, защото тя се появи преди 20 години и се оказва изключително печеливша. Тези адвокатски фирми са големи защитници на SDS. Та така. Това всичко са... Това не са крайни цифри. Ние разчитахме на данните на ОИСР. Около 4 милиона. Разходите често са около 8 милиона за такава процедура, които се грубо разпределят по-равно между държавата и между чужди инвеститори. Извадихме тези разходи от сумата, която
се отсъжда като финансова отговорност за правителството. И това, което се оказва, че най-големите печеливши от този процес са най-големите, свръхголемите компании. Това са компании с над милиард годишен оборот, които получават най-голямата финансова печалба. Тук става въпрос, тези пари изцяло се плащат от обществото. Цялата тази система е базирана на идеята, че арбитъра ще принуди обществото в дадена страна, в някоя страна, да плати. Ако обществото не може да бъде принудено да плати, то тогава тази система не може да съществува. Системата трябва да гарантира това, че чужди инвеститор би имал достъп до обществения бюджет. Втория най-голям печеливш от нашите изчисления след най-големите компании беше самата индустрия, самата адвокатско правна индустрия. Данните ни са базирани на изследвания на ОИСР. Но накрая, като стигнем до обикновените хора, там нямаше нито приходи, нито разходи. Някои от процедурите те печелиха, други не. И в крайна сметка на нулата излизат. По някой път някои печелят, но в крайна сметка печалбите се изравняват с разходите, като с правните им разходи. А най-големите губещи са държавите, защото те плащат глобите. Те плащат само глоби и плащат и съдебните разходи. Имам още доста слайдове, но може би ще си почина за кратко, след като говорих доста. Добър вечер на всички. Благодаря ви за поканата, също и към организаторите. За мен е удоволствие да съм тук в България за пръв път. София е много красив град и ми е много приятно. Аз ще говоря съвсем кратко, да допълня това, което Гъс каза. Мисля, че той беше много убедителен от гледна точка на политическите възражения спрямо ICS, ISDS и CETA. И мисля, че това трябва да бъде взимано предвид, когато мислим за мандата, даден на Европейската комисия, да договаря този многостранен инвестиционен съд, което ще се случи съвсем скоро. И България също ще има своето влияние върху този мандат, който ще бъде даден на Европейската комисия, тъй като тя е страна членка. И бих искал съвсем вкратко да изложа правните възражения, които човек би могъл да има между ICS или ISDS. И те всъщност може би са несъвместими с основните договори на Европейския съюз. Наскоро имаше едно съдебно дело, повдигнато от белгийското правителство, което поиска становище 117 от Европейския съд за това дали ISCS е съвместимо с европейските договори и законодателство. Ще се спра на това, защото може би и българското правителство би могло да повдигне такива, да поиска такива становища. Искане на становище е възможно по силата на европейските договори. Всяка страна членка, Европейския парламент и Европейската комисия може да поиска такова становище. И целта на този механизъм е да се гарантира, че всеки такъв документ, който предстои да бъде ратифициран, няма да противоречи с основните договори на Европейския съюз.
така че да се избегнат правни усложнения, които биха могли да възникнат в бъдеще. Много малко субекти имат право да поискат такова становище. Страните членки, Европейската комисия, парламента. Европейската комисия можеше да го направи, но не го направи по причини, които ще станат ясни по-късно. Белгия го направи и основното, което тя запита, е дали това е съвместимо с европейските договори и с хартата за човешките права. Това е основното. Стана въпрос и за независимостта на съда. Белгийското правителство не оспорва CETA, то просто иска обяснения от Европейския съд, но ако Европейския съд отсъди, че CETA противоречи с европейските договори, това е края, трябва преговорите да почнат наново. И това, което ще се случи сега, е, че президента на Европейската комисия различни актьори, включително България и други правителства на страни членки, ще трябва да дадат своите становища и да кажат на Европейския съд дали смятат, че това споразумение е съвместимо с основните договори на Европейския съюз. Могат да кажат, че е съвместимо, че не е съвместимо или да дадат всякакви други забележки, които смятат, че биха били полезни за Европейския съд. Искам много накратко да обясня какъв е правният проблем тук. Всяко международно споразумение, което Европейския съюз сключва, трябва да е съвместимо с хартата на на човешките права и с основните договори на Европейския съюз. В тези основни договори се дават специфични права на европейските съдилища, на Европейския съд и на националните съдилища на страните членки. И в това отношение Европейския съюз много пази своите правомощия на своите страни членки. И може би CETA за това би била несъвместима, тъй като тя отнема такива правомощия. Основният проблем е член 267. Звучи много сложно, но така функционира правната система на Европейския съюз. Ако има спор между индивид и правителство или две частни лица или Европейската комисия и правителството на страна членка или частни лица и правителства, се отива в местен съд, да речем, Софийския градски съд. Ако проблема е интерпретация на европейско законодателство, Софийския градски съд ще трябва да се допита до Европейския съд за тълкуване и Европейския съюз да му даде тълкуване, така че европейското законодателство да функционира по един и същи начин във всички страни членки. И проблема с ICS е, че с арбитражната система на това споразумение CETA, е, че тази арбитражна система напълно заобикаля този механизъм. Тя напълно заобикаля националните съдебни системи и Европейския съд. Така че множество страни, множество действащи лица повдигнаха възражения. Може би трябва
да се отбележи, че вече беше отхвърлено правото на Европейския съд да тълкува дела, свързани с правата на човека. Немската асоциация на съдиите също излезе с становище по въпроса, с свои възражения. Европейския социален комитет, множество статии на изследователи, които виждат проблеми тук. Които казват, че ISDS се нарушава правната система на Европейския съюз. Това беше по отношение на вътрешноевропейски двустранни споразумения. Това са документи на Европейската комисия относно съвместимостта на ISDS с европейските правни механизми. И както виждате, всичко е заличено, т.е. никаква част от тяхното становище не е допусната да бъде публична. Самия Европейски съд все още не се е произнесъл, но наскоро като че ли имаше някаква подсказка в становище 2.15, където Европейския съд вече каза, че ISDS отнема споровете от правомощията на Европейския съд. Тоест с това се казва, не можем да кажем, че е несъвместим, тъй като не сме били запитани дали е несъвместим, но изглежда, че от това становище би следвало, че Европейския съд смята, че е несъвместим. И един от имаше и становище по един двустранен търговски договор между две страни членки, който беше отсъден като несъвместим с основните договори. Ще се старая да бъда много кратък. Имам две препоръки към становището на България, което ще бъде поискано скоро от нея. Бих искал да подчертая на първо място важността на ролята на българския съд в съдебната система на Европейския съюз. Всеки съд в всяка страна членка има важна роля за спазването на европейското законодателство. И това важи и за България. И мисля, че е много важно да се подчертая ролята на местните съдилища. Член 1 от договора на Европейския съюз казва, че съдебните решения трябва да се взимат максимално близо до европейските граждани, което значи, че ако има спор между правителството и чуждестранен инвеститор, Софийския градски съд, в съответствие с този принцип, по-скоро би трябвало да се произнесе, отколкото някакъв арбитраж във Вашингтон. На второ място, тук действително определена група актьори получават привилегии над обикновените граждани. Обикновените граждани нямат и обикновените инвеститори нямат достъп до тази система, само чуждите инвеститори. И мисля, че е много важно това да се подчертае пред Европейския съд. Това е за сега. Благодаря.
това е списък от всички начини, по които системата предоставя специални защити на чуждите инвеститори. Може да видите, че има доста разнообразни механизми, по които имат привилегирован достъп. Ако искате повече информация относно правните детали, ще се радвам много да ви дам, да ви споделя повече информация. Но тук това става просто за описание за начина, по който ISDS и ICS са доста подобни механизми. Ще прескоча и това тук. Значи, това мисля, че би било интересно. Защото аз говорих доста за слагането на цена на демокрацията. И ще ви дам един конкретен пример от Канада, защото Канада направи голяма грешка в Северноамериканското споразумение за свободна търговия, нафта. И ние сме все още единствената западна, голяма западна страна, която се съгласила на подобен арбитражен механизъм с САЩ. И това ни докара доста искове от страна на американски инвеститори. Един беше от това, произтече от това, защото федералното правителство в Канада щеше да въведе един закон, който ще забрани за една добавка в горивото, която се нарича MMT. Федералното правителство искаше да забрани тази добавка, защото тя пречеше на много скъпата система за контрол на емисиите. Но също така и един изследовател на публичното здраве доказа, че свързани с ММТ могат да се открият и вреди децата. Също така тази ММТ трябваше да замени уловото в бензина. И в крайна сметка корпорацията, производител на тази добавка, която също така произвежда и базираните на уловото добавки, също така произвежда и ММТ като заместител. Та когато федералното правителство предложи да забрани тази добавка, компанията започна една от първите процедури, подобни процедури в Канада. Историята е доста сложна. Имаше още доста неща, които се случваха, имаше и други фактори, но важният момент е това, че накрая, за да се разреши този спор, съдебен спор в нафта, федералното правителство на Канада се съгласи да се откаже от предложенията за забрана, да не забранява тази добавка, да плати компенсации на корпорацията за това, че корпорацията има щети на образа си. И на трето място да публикува, федералното правителство се съгласи да публикува изказване за това, че няма никакъв проблем с ММТ и в крайна сметка сега компанията може да използва това изказване, това мнение, тази позиция на федералното правителство в Канада, за да легализира ММТ в други страни. И в крайна сметка ММТ вече не се използва, но се използва 6-7 години допълнително именно заради този процес. И до голяма степен заради механизма ISDS в Северноамериканското споразумение за свободна търговия. Много е трудно обаче да се намерят примери за подобни случаи на регулаторно охлаждане. Тоест, това е защото правителствата се притеснява да признаят, че са оттеглили определени политики, определени регулации заради това, че са били притиснати чрез подобни механизми като ISDS. Това, което направихме аз и един колега, ние интервюирахме бивши и настоящи държавни служители в Канада и гарантирахме тяхната анонимност и ги попитахме, знаете ли за ISDS? Знаете ли за тези инвестиционни глави в нафта? Някои действително никога не бяха чували за тези неща, но някои бяха доста добре информирани. Ние даже се очудихме, че повече хора бяха информирани
И всъщност се оказа, че в тези интервюта те ни споделиха, че механизмите за защита на инвеститорите в нафта са били, с тях са се съобразявали по време на дебата за прокарване на определени политики. Т.е. това е било фактор. Сега ще ви дам един цитат от едно от нашите интервюта. Той е от бивш съветник, правителствен съветник, който се занимава с той търговски експерт също. Интервюто е от октомври, 8 октомври 2013, сега ще го преведа. Търговските съображения и съображенията, свързани с ISDS, бяха движеща сила за целия процес, затова федералното правителство да не забранява Това е просто пример за това как дори и държавен служител споделя за това, че притесненията, свързани с ISDS, са изиграли роля за решение, свързани с това как дали да се създаде специален водопровод, който да използва вода от големите ни езера за земеделието. Но това не е популярно. Тези проекти не бяха популярни в Канада. Подобна забрана за подобни практики за използване на вода от езерата за земеделско поливане, което е много непопулярно в Канада, не беше такава забрана, не е била прокарана именно заради съображения, свързани с арбитражните механизми. Подобен случай имаме с бивш министър на канадски, който казва, че ефекта от търговските споразумения и ISDS е вече днешната действителност в света. Това е фактор, с който трябва да се съобразите. Подобни механизми имат ефект върху самия начин на мислене на държавните служители, които оформят политиките. Тук не става въпрос за хипотетични съображения. Чрез тези цитати се вижда, че щом канадските политици трябва до толкова голяма степен да се съобразяват, когато приемат определени регулации с арбитражните механизми, това означава, че навсякъде може да се случи. Т.е. тук става въпрос за цялостно реконфигуриране на начина, по който се приемат държавнически решения. И начина, по който афектира това, е в интереса на глобализацията на големите чужди инвеститори. Т.е. имаме изключително силни защити за елитите, за хората, които най-малко се нуждаят от такива защити. За мен остава много важен въпрос и бих желал да, ако ми позволите, аз да задам първият въпрос. И то е свързан с, на няколко пъти се спомена за ISDS, което беше в предварителният вариант на споразумението. След натиск, основно от гражданското общество и някои страни членки, се премина към ICS, а сега се говори и за MIC. Въпросът ми е, това означава ли, че има подписано споразумение за нещо, което не знаем как ще бъде оспорвано? И ако очакваме, че MIC ще бъде по-добро, то може ли да очакваме, че може да бъде и по-лошо от ISDS? И тази несигурност как може да повлияе на цялото споразумение? Има ли възможност то в един момент да отпадне, ако не е решен въпроса за уреждане на споровете? Интересното нещо, свързано с разделението на компетенциите между страните членки и Европейския съюз, и когато става въпрос за ISDS, ISDS е от компетенциите на страните членки. Всяка страна членка трябва да се съгласи на тази система. Независимо дали става въпрос за ISDS, ICS или
или Международния инвестиционен съд. Всяка отделна страна на членка трябва да се съгласи на тази система, преди тази система да влезе в сила. Следователно, дори една страна членка да... Ако Европейския съюз договори споразумение, което съдържа арбитражна клауза, дори една страна членка може да спре подобно споразумение, подобно европейско споразумение да влезе в сила. Това е така, защото това е от компетенциите на националния съд. Поради това, че вече имаме решение на Европейския съд, че арбитражните механизми и смукват права от националната съдебна система. Поради това, ако България каже не, значи се спира целият процес. Но това важи за всяка страна членка. Белгия, Франция, това е много ясно, че всяка страна може да спре процеса. Това също така и причината, поради която СЕТА трябва да се ратифицира от всяка отделна страна членка. От правна гледна точка това е така. Краткият отговор. MIC може да е по-добре, може да е по-зле. Вероятно ще бъде по-постоянно, ще има по-висока легитимност но ако не даде, не предостави независим и справедлив процес, ако в него няма защити за демократичния процес, ако инвеститорите нямат отговорности и така нататък, ситуацията може да е по-лоша. Сега е именно момента, в който трябва да се опитаме да комуникираме с политиците, с взимащите решения за това, че трябва да се сложат определени, трябва да се поставят определени червени линии. Трябва да има определени условия. Ако тези условия са спазени, то тогава, ако тези условия не се спазят, то тогава имаме сериозна причина да се съмняваме в това, което правят. Думата имате вие, като ще ви помоля при желание да зададете въпрос или да направите кратък коментар, да се обърнете към Крис, който е тук в залата с микрофон в ръка. И когато задавате въпрос или правите коментар, да се представяте с името си и ако желаете или има организация, от която представляват, също да я споменавате. Мариана Христова, Fracking Free България. Моя въпрос е следния. Тъй като подобен агримент би бил над локалното законодателство, както видяхме, той ще бъде и над европейското законодателство на практика, не ви ли навява на идеята, че се започва със създаването на един нов вид право и на една нова верига от съдилища, в които гражданите изобщо няма да бъдат представени и които всъщност ще бъдат с много по-голяма тежест, отколкото правото, с което ние досега сме свикнали, за което сме се борили и което имаме към момента в нашите държави, не само в Европа, а и навън, защото подобни споразумения се подписват и с държави, които са извън европейския континент. Ако навсякъде се създадат такива съдилища, които на практика ще са вън от сегашната правна система, как смятате, че това нещо трябва да бъде решено сега и как може да се бори човек на по-глобално ниво, а не само тук, на европейския континент? До сега видяхме само минусите. Със сигурност никой не би бил, не би искал да подпише нещо, което са хиляди страници права и никакви задължения относно... Всъщност хиляди права, задължения и никакви права. Да, хиляди страници задължения и никакви права, извинявам се. Въпросът ми е с какво тези корпорации биха впечатлили и биха подканили всъщност страните да подпишат това нещо. СЕТА и така. Благодаря ви много за въпросите и за този коментар. Наистина, това са много ценни за мен въпроси и коментари. Благодаря ви, че дойдохте тук и че повдигнахте тези ключови въпроси. Ще се опитам да отговоря на всеки от тях. Първият въпрос. Винаги наблягам на това, че
Да, това е нов трибунал. Да, става въпрос за глобален въпрос. Има много страни, които се оттеглят. Оттеглят се от спогодби, които предвиждат подобни арбитражни клаузи. Не става въпрос за огромен брой от страни, но има някои страни, които го правят. Някои страни изцяло се оттеглят от спогодби, които съдържат арбитражни клаузи. От спогодби, които съдържат арбитражни клаузи. За мен това е доста важно. Don't let ISDS stop you from doing what you're otherwise doing, all the good things. For environmental causes or health causes or anything really. If you do that, then ISDS achieves. Аз това също, което винаги казваме, не се отказвайте от това, което правите в екологичната и социалната политика и така нататък, защото ако се откажете от тях само заради притеснение от ISDS, това означава да се интернализират предпоставките в ISDS. Това все пак наистина има прогрес. Например, дори в нафта в Канада, в много посоки има прогрес в екологичната политика и други. Ако има силна обществена подкрепа, ако има политическата воля, може да се преодолеят проблемите, свързани с арбитражните механизми. Аз наблягам на критиката. Аз съм критик. Аз съм критик на ISDS. Аз съм критик на ISDS от 2007 година, от 2010 година се занимавам с публична критика на ISDS. Това е така, защото видях какво казват адвокатите в ISDS на обществото. Това ме мотивира, техните изказвания. И направих нещо, което учените не обичат винаги да правят, да се ангажират с обществения дебат. Просто за информация, искам да... Какви са аргументите за защита на арбитражните механизми? Например, ако сте страна, която експортира капитал, т.е. страна, която има повече чужди инвестиции, отколкото има чужди инвестиции в нея, като например САЩ, Великобритания, големите износители на капитал. Аргументът е, ето, ние защитаваме нашите инвеститори в чужбина. И искаме да ги защитим тях от страни, от правителства, в които имат слаби институции. Затова ни трябва ISDS. А пък за страните, които са вносители на капитал, казват, нас ни трябват арбитражни механизми, за да привлечем чуждестранни инвеститори. Това са основните два типа аргументи, които се срещат. Но ви окуражавам да се задълбочите малко повече в този дебат. И тези две твърдения доводят до още дебат, например, относно емпиричните свидетелства и доказателства. Също така бих казал, че за мен ISDS, той е толкова дълбоко сбъркан, именно поради липсата на справедлив и честен процес, който действително тия проблеми вече до някаква степен са отразени в реформираните механизми. Но те са толкова дълбеки, те толкова дълбоко са отпечатани на тези механизми. Мисля, че това е частично поради това, че... Защото в много правителства търговските представители в много правителства и също така има силно представителство на лобистите на частните адвокатски компании. Техните позиции също са силно отразени в държавните политики. Последното нещо, което беше за последния коментар от представителството на Европейската комисия в България, мисля, че много ви благодаря за тези коментари. Конкретно за СИТА, за СЕТА, ще бъде частично приложена от утре, четвъртък. Значи от четвъртък. Повечето ще бъде в сила. Определено търговските елементи ще бъдат въведени в сила. Но един основен елемент е арбитражния механизъм няма да бъде в сила. Аз се специализирам върху арбитражния механизъм в СЕТА. Той няма да влезе в сила. Не мога да кажа за конкретните положителни страни
Сета, аз се занимавам с една конкретна глава в Сета. Не мисля, че някой учен може да се занимава с всички аспекти на дадено търговско споразумение. Аз се занимавам с конкретен аспект, с арбитражния механизъм. И за него мога да говоря. Бих искал да кажа нещо за комисията. Бих признал, че комисията, основно при Malmstrom, комисията отговори на много от притесненията, които аз изразих. И конкретно за юридическата независимост. Затова свидетелство и създаването на списък с държавно назначени съдии, арбитри, също така създаването на система, когато съдиите ще бъдат плащани на месечна база, но това не означава, че отпада заплащането на казус по казус, т.е. не изчезва и този проблем изцяло. Като мисля, че има все още проблеми, но определено признавам, че има отговор от страна на Европейската комисия. Но това не се случи веднага. Имаше няколко серии реформи, които бяха доста слаби. Имаше моменти, в които се опитваха да се препакетират елементи, които още се фигурират от нафта, но да се представят като нещо ново. Но все пак струва ми се, че действителните реформи се случиха през 2015 година. Конкретно на справедливостта на процеса и на независимостта на юридическата независимост, през 2015 имахме реформи, които бяха сериозни. Но това, което се случи, например, е, че присъствието на трети страни по време на процедурите отпадни се. Те съществуват по-скоро като наблюдатели, отколкото като пълноправни участници в процеса. Не се занимавах с това, но има голям проблем с липсата на уважение към местната съдебна система. Това, което наричат клаузата не на обратния завой. Изискването за това чуждите инвеститори да изберат една процедура. Ако, например, използват арбитражната система, да не могат да използват националната система. Това, което се нарича на жаргон, забрана на обратния завой. Но въпросът е, че така пак могат да се заобиколят националните съдебни системи. Това е базирано на предпоставката, че националните системи са толкова корумпирани, че може да се заобиколят въобще, без никаква необходимост да се покаже някакъв провал на съдебната система на национално ниво. Дори без не е, така изглежда, че не е нужно да се доказва, че има някакъв проблем с съдебната система на национално ниво. Аз не твърда, че съда е съвършен. Но все пак има повече гаранции за независимост на национално ниво. И определено може да се говори за по-високо ниво на справедливост на процеса. И не разбирам как могат чуждестранните инвеститори да получат някакси втора писта и да заобиколят националното законодателство, дори да не могат да се върнат обратно. Относно Канада и това, че имаме много общи традиции и така нататък, да, добре, но тогава защо не трябва ISDS? Канадците са влюбени в Европа. Аз винаги, когато видя европейци, те много ме харесват. Но тогава, ако не си вярваме до такава степен, за какво ни е такъв механизъм арбитражен? Ако толкова се харесваме и си имаме доверие, защо ни трябва такава система? Аз уважавам работата, която е свършена не само в комисията, в комисията и съвета също, и на също така в Европейския парламент. Реформите в ISDS са изключително сериозни. Това са най-сериозните предложения за реформи, които идват от западни държави. Това е изключително много уважавам, но това все още не е достатъчно. Това е мой аргумент. Надявам се, че MIC, че ще е възможност за да се намери действително сериозно решение на тия проблеми. И затова говоря така, че се надявам, че ще се взема тези съображения предвид в създаването на MIC. From the Commission for the Negotiating Objectives from the Council that came out last week. Но, например, предложенията, които ви
видях миналата седмица, твърде много ми прилича на това, което имахме до сега. Например, няма дискусии за отговорностите на чуждестранните инвеститори, няма дискусии за това, че трябва да се сложи таван за това колко могат, какви суми могат да бъдат предявявани като за в исковете на инвеститорите и така нататък. Thank you. I'll briefly respond to the third question because I think Кратце ще отговоря на третия въпрос, защото мисля, че той отговори на първите два много добре. Ще ви върна услугата и ще благодаря на комисията за част от прогреса, който беше действително направен по отношение на прозрачността. Комисията все пак публикува своите насоки за преговори и това ще позволи дебат относно формулирането на мандата и се надявам, че ще бъде възможно комисията да получи един по-строго формулиран мандат, по-критичен. И съм напълно съгласен с предложението, че инвеститора, ако иска да съди държавата, трябва да мине през всички по-долни национални съдебни инстанции. Ако искаш да заведеш иск въз основа на Европейската конвенция по правата на човека, да речем, трябва първо да го заведеш в национален съд, преди да стигнеш до европейския. И при ISDS това не е необходимо, както и при ICS. Те дори те насърчават да не се обърнеш към националния съд, защото трябва да избереш или единия, или другия. И мисля, че това е огромен недостатък и е едно от моите големи предложения за промяна в системата, както и въвеждането на задължения на инвеститорите, което вече се въвежда на някои места, както например в арбитражния механизъм, който беше приет в Южна Африка. Така че има много място за подобрение. Що се отнася до отношенията с Канада и това колко прекрасна страна е тя, с което аз безспорно съм съгласен. Там безспорно живеят много хубави хора. Но не мисля, че съдебната система е много различна по отношение на защитата на собствеността, но когато става въпрос за законодателство, свързано с опазването на околната среда, двете рязко се различават. И след почивката ще говоря по-подробно, но имаше доклад на университетски изследователи, поискан от президента Макрон в Франция по отношение на въздействието на СЕТА върху околната среда, превеждам от френски. Изследванията показват, че Канада е далеч зад Съединените щати, Европейския съюз или Австралия по отношение на законите за опазване на околната среда, качеството на въздуха, водата, пестицидите, токсидите, биоразнообразието. Много интересен доклад, препоръчвам ви да го прочетете, тъй като тук ясно се показва, че има много съществени разлики между Канада и Европейския съюз, затова ще говоря повече след почивката. И само Ивайло също да спомена. Да, аз ще бъда много кратък. Относно така, поканата от страна на Европейската комисия също така да говорим за положителните ефекти, беше споменато положителното търговско салдо. Ами това е проблема. Ние се опитваме да говорим и каним институциите да говорят и мисля, че до сега следваше да видим един
най-малкото един анализ на ползи и на вреди по отношение на икономиката на тази сделка. Още не сме го видяли. За събитието бяха поканени всичките 240 депутати. Не че имаше къде ги съберем, но знаехме какъв ще бъде резултата. Бяха поканени Министерство на икономиката, Министерство на правосъдието, Министерство на околната среда и водите. Така че тези въпроси по отношение на положителните неща, мисля, че трябва да се адресират към властите ни. Отчитам като грешка, между другото, че не сме поканили представителството на Европейската комисия. Да, знам за това. Така в главата ни през цялото време беше, че европейският процес е приключил на одобрение и от тук нататък вървим към национална ратификация. Затова се обърнахме и към всички национални органи, които имат отношение. И само нещо да кажа, понеже споменахте консултацията като така признак на демократичност по отношение на процеса. Ами тази консултация дойде след няколко години сериозни битки и така опит да достигнем поне текста на споразумението, преди да бъде публикуван, разбира се, в един момент. Също така 97% от хората, участвали в консултацията, казаха, че не искат никакъв арбитражен механизъм в СЕТА. Това не беше отразено, беше отразено единствено реформа към него, така че също мисля, че търпи критика. Да не говорим, че самата консултация беше направена на такъв технически, високо интелектуален и високо юридически език, че практически нормален гражданин, ако не бяха гражданските организации да преведат това нещо на нормален език, нямаше как да вземат нормално отношение към темата. По отношение на ефектите ще говорим после. То вече беше споменато, само да отбележа, че аз също много харесвам канадците. Със сигурност имам много положителни неща. Там бил съм на водопада Ниагара, но по отношение на екологичното законодателство, тъй като аз работя в екологична организация, трябва да кажем, че има още доста от какви неща да се притесняваме. Например, ще отбележим, че абсолютната забрана за продажба на ГМО в Европейския съюз падна следствие на международно дело пред Световната търговска организация и правилата, заведено от Канада. Канада е лидер в така наречените стандарти за ниско присъствие, включително и на ГМО и така нататък. Тоест, определено по отношение на регулацията има от какво се притесняваме, с което не искам да кажа, че няма канадците от което да се притесняват, защото това е философията и това ни е притеснението на споразумението, че практически с цел да бъде повишена търговията, ще бъдат приети стандартите, които са най-удобни за бизнеса, те обикновено са най-низките стандарти възможни. Не казвам, че това задължително ще се случи, само ще ви кажа една хипотетична ситуация. Ние знаем, че така съществуващи стандарти трудно могат да бъдат намалени благодарение на CETA, но всички бъдещи стандарти ще бъдат обект на дискусия и на първо по силата на регулаторното сътрудничество, после ще бъдат и обект на оспорване по силата на ICS, ако влезе в сила. Но мисля, че Лоран ще засегне темата по-подробно след почивката, така че с това ще приключа. Като във вторият панел ще обърнем малко повече внимание на аспектите в споразумението, касаещи екологичните и социално-икономическите характеристики. Имаме двама лектори. Единият, който вече познавате от предният панел, професор Лоренс Анкерсмит, с който ще започнем първата презентация във връзка с всеобхватното на търговско споразумение и икономическо споразумение СЕТА и околната среда в по-общ характер, но предполагам, че ще влезем и в детайли. Заповядайте. Thank you and thanks for staying around for this panel discussion. Благодаря ви за това, че останахте за тази дискусия. В тази интервенция аз бих искал да обсъдя някои екологични аспекти на CETA. И по-конкретно, тук ще сложа един цитат на Юнкер, който каза, че CETA е най-добрия и най-прогресивното търговско споразумение, когато някой е договаряно от Европа. Ми стана любопитно този прогресивния момент. За съжаление, нашия колега от представителството на Европейската комисия в България вече не напусна. Канада обича да се представя като доста прогресивно място в нейните политики, свързани с околната среда, например.
Но трябва много да внимаваме, защото CETA определено не е прогресивно търговско споразумение. На първо място искам да наблегна на това, че CETA не е просто търговско споразумение. Дори самото наименование става въпрос за цялостно споразумение. Тоест не става въпрос единствено за премахване на мита и ограничения пред търговията, става въпрос за премахването на регулаторните различия между страните. Тоест нивото на либерализация е много по-дълбоко. Икономическите положителните икономически елементи се допуска, че ще бъдат постигнати чрез премахване на регулации, на социални и екологични регулации, които са считани като бариери пред международната търговия. Вече споменах това становище, което беше поръчано от френския президент. В това становище много ясно се вижда, че CETA въобще не е много далече от прогресивно споразумение. Всъщност няма абсолютно никакви амбиции за въвеждането на екологични стандарти. И всъщност даже би могло да представлява заплаха от екологична гледна точка. Бих искал да говоря за два аспекта. Първо, за главата свързана за околната среда в CETA и за това как има определени дисбаланси между търговските и екологичните съображения. Тоест, екологичните задължения са доста по-малко от търговските съображения. Това изследване, което бе поръчано от Франция, показва много ясно проблемите свързани и разочарованията свързани с екологичната глава. Другият момент, за който искам да наблегна, е главата за регулаторното сътрудничество. Защото тази глава за регулаторно сътрудничество също би могла да представлява проблем от екологична гледна точка. Не мисля, че регулаторното сътрудничество означава, че премахване на демокрацията или нещо такова, но считам, че това е доста силен инструмент, който позволява на бизнесите да лобират и да оказват изключително силен натиск върху екологичното законодателство. Също така бих искал да спомена за изключенията, които се предвиждат от CETA. И ще говори за главата, свързана с изключенията и защитите, свързани с околната среда. Главата конкретно за устойчиво развитие в CETA, това е глава, която САЩ и Канада и Европейския съюз включват в своите търговски споразумения. Накратко те се опитват да продадат своите търговски споразумения, като кажат, ето вижте, ние имаме глава, която се занимава изключително с устойчивото развитие, т.е. ние се интересуваме и от екологичния аспект. Смятам, че тези клаузи, съдържани в подобни глави, са доста разочароващи. И особено в CETA, защото все пак участва Канада и бихме могли да участваме малко по-голяма амбиция, но не се оказа. Така също мисля, че е важно да се спомене, че CETA не се договори с Трюдо начало. CETA бе договорена с Стивън Харпър. Тоест, той ръководеше консервативното правителство в Канада. Стивън Харпър е казвал неща като това, че, например, климатичните промени са социалистическа конспирация. Той излезе от протокола Киото. Тоест, оттегли Канада от протокола Киото. Трюдо обаче от друга страна ратифицира Парижското споразумение. Тоест, става въпрос за споразумение, което бе прието, когато Канада беше оглавяна от много специфично правителство по отношение на екологията. Една от основните клаузи препотвърждава вече съществуващи международни
споразумения, които са поети и ангажименти, които са поети вече от Канада и от Европейския съюз. Т.е. тук не се добавя нищо ново, няма нищо ново. Например, Канада не е част от Картагенското споразумение за биосигурност. И в крайна сметка нищо не се добавя като някакви ангажименти към екологични стандарти, нито от едната, нито от другата страна. Освен това има Канада, според която Канада и Европейския съюз не могат да намалят своите екологични стандарти. Но към тази клауза има още едно изречение, което пише, че не могат да намаляват екологичните стандарти, за да привлекат чужди инвестиции. Но това е доста трудно за доказване. Това е невъзможно да се докаже дали определен екологичен стандарт е намален, за да привлече чужди инвестиции. Има такъв случай, който е изкарван пред механизъм за разрешаване на диспути. Това е става въпрос за търговски спор между Канада и Гватемала. Но тогава стана изключително ясно, че не може да се докаже дали има сравнително предимство в това да се намалят определени екологични стандарти. Това са недоказуеми твърдения. Звучи страхотно, не може да се прави екологичен дъмпинг, но това е недоказуемо. Изключително трудно да се докаже. Затова съм доста критичен към тази клауза. Може, просто защото трябва да... Много е трудно да се докаже. Например, това може да се обърне, като се каже, че не може да си намалявате екологичните стандарти, ако освен не докажете, че е в обществен интерес. Тогава би било страхотно, ако се обърне изказването и ако се намаляват екологичните стандарти, трябва да се докаже, че това е в обществено благо. Вече говорихме за това, че чуждите инвеститори имат само права и нямат никакви задължения. Има, действително, да се говори на моменти за дърводобива и рибарството, но абсолютно нищо ново не се добавя спрямо това, което вече съществува като международни ангажименти на Канада и Европейския съюз. В екологичната глава има тези елементи за разрешаване на спорове. CETA, от гледна точка на чуждите инвеститори, има страхотна защита. Те могат директно да отидат на трибунал, ако техните права се нарушат. Но нищо такова няма, когато говорим за екологични проблеми. Могат Канада и Европейския съюз да влизат едни други в консултации, могат да сформират панел от експерти, който да публикува препоръки, които препоръки да се обсъждат после. Това няма абсолютно нищо общо с многомилиардните глоби, които могат да бъдат отсъдени в полза на чуждите инвеститори в арбитражните механизми. Тези междудържавни механизми за разрешаване на диспути, те единствено могат да издават препоръки, които да бъдат обсъждани след това. Тоест, тук имаме много слаба регулация за налагане на екологични защити и определено този механизъм не е отворен за неправителствени организации или за граждани. За разлика от това, до което има достъп чуждите инвеститори в ISDS. Главата за регулаторно сътрудничество, тя е доста важна. Това е ново нещо. В Световната търговска организация има... Има механизми, има споразумения, които позволяват нещо подобно на регулаторното сътрудничество, но нищо от мащаба на това, което се предвижда като възможности за регулаторно сътрудничество в CETA. Тук не става въпрос регулаторите в Канада и регулаторите в Европа да си съдействат и да направят страхотно
страхотна социална регулация, например, защитаща човешките права. Тук става въпрос само за сътрудничество в посоката да се направи законодателството по-благоприятно за международната търговия. Перспективата е търговската перспектива. Тоест, това не е регулаторно сътрудничество, може да звучи много добре като дума, но тук трябва да имаме преди, че става единствено за сътрудничество в областта на синхронизиране на правилата с целта да улесняват търговията, не за по-добро екологично и социално законодателство. Инструментите, които се предвиждат за регулаторно сътрудничество, ако ги разгледаме, може в тях да видим огромния потенциал за лобиране на чуждите инвеститори и на бизнеса. Тази глава им предоставя огромни възможности да лобират. На първо място имаме правителствени консултации в CETA. Участниците са задължени да обсъждат едни с други на много рано ниво своите предложения за законодателни промени. Тоест, отсрещната страна получава достъп на много, много рано ниво до предложенията за промени. Защото ако това се случва накрая, няма много да се случи. Но тук става въпрос за включване на най-рано ниво. Ако искате да оформите определено законодателство, т.е. точно това е момента, ранния момент е момента, в който трябва да се участва, за да се оформят правилата или регулациите. Вече споменах, че Канада има доста по-ниски екологични стандарти, за разлика от Европа. И вече имаме случаи, много примери за това канадското правителство да оказва натиск на Европейския съюз, за да накара Европейския съюз да намали своите екологични стандарти. Това го видяли с някои химикали, които афектират хормонната система. Има огромен дебат в Брюксел за това как да се регулират такива химикали, но канадското правителство организира множество срещи с Европейската комисия да се опита да убеди Европейския комисар да намали стандартите в областта на използването на тези химикали. Но също такива подобни ситуации има с пестицидите и други случаи, в които канадската страна се опитва да намали, да смекчи регулациите в тези области. Също така, може би знаете, че в Канада има огромен потенциал за извличане на петрол от определени пясъци. Но това е много, много вреден начин за извличане на петрол, от регулярния начин за извличане на петрол. Много вреден от гледна точка на климатичните промени. 90% от петрол в Канада се добива по тези вредни начини. И ако определени регулации се вкарат и се изискат има определени изисквания за това откъде може да идва петрола, то тогава такива промени, ако се вкарат в Европа, това би ощетило много канадската страна. Но подобни процеси за вкарване на регулации ще бъдат силно афектирани от регулаторно сътрудничество. Бих казал също, че за канадските бизнеси, аз забравих да допусна това, но нещо важно има, че има една институция, която се нарича Форум за регулаторно сътрудничество, което позволява на ангажираните страни да участват в формирането на законите. Но тази формулировка за интересовани страни на практика означава бизнесът да участва активно в формирането на законодателство. Тоест всички предложения ще трябва да бъдат консултирани с тях и те ще имат активно участие в формирането на регулациите. Ще бъда доста кратък на главата за изключенията и защитите. Това е глава 28 от CETA. Тук има определени изключения, които могат страните да
да се позоват на тях. Но съм доста разочарован от това, което са направили Канада и Европейския съюз тук, защото това, което се случва е да се пресъздаде всичко, което съществува в Световната търговска организация. Тези клаузи за изключение са абсолютно същите, каквито съществуват в Световната търговска организация. Всъщност, даже става въпрос за още по-стари текстове, които могат да се следят до 1948 година, момент в който екологичните съображения въобще не са на дневен ред, те идват на дневен ред чак през 70-те години. И съм разочарован за това, че нямаше по-сериозни мерки в екологичните защити, изключения в тази област. И има определени правила, които могат да бъдат афектирани от този процес. Не мога да засегна всички, но тези правила регулират производствени процеси в други страни. Става въпрос за много спорни механизми в Световна търговска организация, но в крайна сметка тези правила могат да бъдат оспорени чрез CETA. Тоест не става въпрос за модернизиране на системата да позволи повече възможности за действие на правителствата в обществен интерес, а точно обратното. В заключение ще завърша тук, защото времето ми мина. Накратко казано, съм изключително разочарован от гледна точка на екологичните задължения. Вече обсъдихме арбитражната система. Тя представлява голямо разочарование за мен, но също и в областта на регулаторното сътрудничество. Сега преминаваме към господин Чавдар Найденов от Солидарна България, който ще говори повече във връзка с социално-икономическите аспекти на споразумението и рисковете, които то крие. Така че, господин Найденов, заповядайте. Аз съм член на Солидарна България. Ние се занимаваме главно с каузи, които се подсказват и от названието. Леви, левоцентристски каузи, които са недостатъчно представени в нашето общество. През 2013 година се натъкнахме и бяхме обляти като от студен душ от първите информации за това, че са в ход такива преговори, при които едни частни трибунали ще бъдат поставени над цели държави, над техните съдилища, съдебни системи, закони, правителства, парламенти и така нататък. И не можехме да повярваме. За жалост или слава Богу, повечето от нашите членове ползват чужди езици. И колкото повече се задълбахме, толкова повече се уверихме, че няма шега. Никога не сме очаквали да дойде от към Европа подобен фактически преврат, корпоративен преврат. Няколко години правихме анализи и доста участвахме в медии. Дискусии правихме на тема трансатлантическо споразумение. Срещнахме стена от към нашите политици, в това число и повечето леви партии. Междувременно въпроса с споразумението с САЩ временно е отложен, но този с CETA сега предстои. Сега, след тези, които са слушали и може би малко са се занимавали, може да си задали въпроса, след като има толкова негативни страни на CETA, сигурно такава ще е цената на икономическия прогрес, на големия икономически подем, който носи. Всъщност, ако погледнем, не знам защо е такъв шум, ако погледнем информацията на самата Европейска комисия, числата, които съобщава, те карат да се замислиш.
допреди няколко години се говореше, че в резултат на CETA на седмата година ще се получи увеличение на брутния вътрешен продукт с 0,02 до 0,08%. Последната информация официална от госпожа Малстром вече сведе това число до 0,01. Значи, да си представим какво е това число. Това е една стотна от 1%. Това е една десетохилядна. Това означава примерно, че ако работиме всеки петък, в края на седмицата, с 15 секунди повече, ще постигнем този резултат, който ни се обещава в резултат на това напредничаво и амбициозно икономическо споразумение. Аналогични са данните, за които последно госпожа Малстром съобщи през юли миналата година, и за увеличението на износа на Европа към Канада. Става дума за 5,8 милиарда евро. Това също звучи добре във вестник, нали? Докато човек не се запита колко изнася Европейския съюз към света. Изнася 4,8 трилиона. Това е с приблизително 1000 пъти повече. Тоест става дума за увеличение за един ефект от 1/1000. Хубавото, може би, на това, че на подобни прогнози е, че никой няма да може да каже дали са се сбъднали или не, защото всичко би могло да го предизвика. Подобни такива размерности са, нали, могат да се сравнят с трепването на крилце, на пословутото трепване на крилце някъде в Тихия океан. И същевременно това, което е безспорно, е, че това е едно признание, че подобни търговски споразумения са безмислени и че истинската им всъщност не е търговска. Обяснението, което се дава, е съвсем валидно. Казва се, че отдавна са смъкнати почти всички мита. Сега, примерно, ние чуваме, че ще бъдат намалени 97%, ще бъдат анулирани 97% от митата, но колко бяха големите преди това? Ми ставаше дума за мита от порядъка на 1-2-3% почти незабележими и без това. Затова, когато през 2001 година за първи път се повдигна тази инициатива за търговско споразумение, след проучване двете страни се отказаха, тъй като се стигнаха до извода, че освен ако по някакъв начин се разшири неговия обхват, няма смисъл да се сключва. В резултат през 2004 беше предложено да се вземат предвид така наречените нетарифни ограничения, нетарифни граници за търговската дейност, което неща, които излизат далеч извън предмета на всякакви търговски договори. Нали, стандарти за качество, некомерциалните обществени услуги, субсидии на вътрешни предприятия в една страна, регулиране и защита на конкуренцията, монополи, авторско и патентно право и даже и дори правосъдието. Тоест, рациото, нали, движещата сила, замисъла на CETA и не само на CETA, е нещо различно от търговско споразумение и до голяма степен и от икономическо споразумение. Вярно, то е в интерес на корпорациите. Нали?
но просто веднага трябва да се примирим с факта, за да можем да анализираме, трябва да се примирим с факта, че названието е заблуждаващо. Няма как да бъде икономическо споразумение, тъй като то е просто неизчислимо малко като ефект, и то по собствено признание. Сега, какво би станало, ако отнесеме тези числа към българската икономика? Прогнозата, тъй като не са направени никакви анализи, не е направен опит за макроикономически анализ от нашите власти, от икономическото министерство. Има само общи хвалби, описание до какви положителни резултати може да доведе, но числа, обоснования от някакво моделиране няма. Прогнозата може да се направи просто като се екстраполира към българския износ към Канада и българския брутен вътрешен продукт, българските заплати и така нататък. Ако сега средната заплата е около 1000 лева официално в страната, това прави 10 стотинки допълнително на седмата година, нали, като принос. Аналогични са, просто дори няма смисъл, те не случайно се правят анализи, защото става дума за смешно малки числа. Нали, аналогично е положението и с износа и така нататък. А защо, казвам, надолу може да се оценява? Защото Канада е незначителен за нас търговски партньор, защото се намира на друг континент. Това важи и за САЩ. Ние изнасяме за САЩ по-малко, отколкото за Македония. Просто въпреки, че това е голям икономически регион. Нали? Това важи за цяла Източна Европа, защото и тя се намира далече. Това споразумение интересува главно страните, които са на Атлантическия бряг, защото имат традиционни и лесни водни връзки с Канада. Канада е изградена чрез, фактически израства чрез постоянната търговия с Западна Европа. Така че корекции могат да се правят само надолу. Много апологети на ЦЕТА у нас твърдят, че с подобни прогнози изпускаме така наречения косвен износ. Тоест, като нараства износа на Европа към Канада, то наши фирми, които произвеждат комплектуващи части или суровини за европейски фирми, фактически ще влагат един косвен експорт в крайните продукти, които тези страни изнасят към Канада. Но има изследване, направено от същия този търговски комисариат, който преговаря и за ЦЕТА, според което делът в добавената стойност на подобни производства на комплектации на суровини и на вложена енергия е около 15%. Тоест лъвския пай от това увеличение на износа ще се пада върху страните, които произвеждат крайния продукт. Тоест тук отново говорим за вече части от 10 000. Така че това е смешен аргумент и издава по-скоро желание, поръчка на всяка цена да се намери нещо положително. Твърди се също така, че малките и средни български фирми ще спечелят твърде много. Има глава в споразумението, което са... Не, всъщност... така...
Всъщност в цялото споразумение са предвидени съвсем дребни неща. Едното е създаване на база данни с онлайн достъп до максимум справочна информация и за търсене, взаимно търсене на фирми, което би помогнало да се намали тази информационна бариера, която е най-големия проблем на малките фирми. По принцип, малките фирми по дефиниция имат много по-малки възможности за износ, тъй като това е свързано с много по-голям дял административни разходи. Това означава, да речем, да имаш представителство в друга страна и очевидно е достъпно само за големите. А България се отличава с много нисък дял големи фирми в резултат на структурните реформи, които унищожиха повечето големи фирми. И по този параграф нищо особено добро не може да се каже. Твърди се, че тоест, има глава за гаранции за труда, за трудовите права. Има безспорно позитивно това, че Канада ще ратифицира или вече е ратифицирала някои от основните конвенции за правата на труда, които досега не беше. Но практиката показва, че първо няма предвидени в тази глава никакви механизми, освен консултативни, за правоналагане на тези гаранции, на правото на сдружаване, 8-часов на работен ден и така нататък, забрана за детски труд. Второ, практиката показва, че подобни глави вече има поради натиска на обществеността и в други споразумения между развити и неразвити, средно развити страни, че по-развитата, която е в по-силна позиция, игнорира този проблем, дори когато има флагрантни нарушения на човешките права. Например, в Колумбия на редовна основа избиват профсъюзните дейци, и поради споразумението, аналогичното споразумение, Американското търговско министерство би имало възможност да окаже сериозен натиск, но просто там документите не се предвиждат. Този въпрос се игнорира. Аналогичен проблем има в Южна Корея, с която Европейския съюз има споразумение. Просто нарушенията се игнорират. Сега много важно да се подчертае това, че всъщност предзнаменование за това какви опасности представлява ASDS за нас, вече има на лице. Ако се говори за заплаха и начина по който влияе върху нашата политика, заплахи с такива арбитражни искове, то точно това се разигра пред очите ни от 2013 година насам с енергийната криза. Тогава, поради бунтовете, държавата се принуди да намали приходите на ЕРП-тата, на Марица Исток 1 и 3, на ВИ-тата, които продавах енергията си пряко на консуматорите на много висока цена. И в резултат са заведени два изказа по около 1 милиард евро от EVN и ЧЕС. Мариците заплашиха да заведат такива искове и бяха удовлетворени или компенсирани с специален държавен заем от порядъка пак на милиард и нещо евро. Имаме и дори пряко официално признание за регулаторно, така нареченото регулаторно замразяване. Това е случая с Софийска вода. Преди няколко години
беше подета инициатива за прекратяване на договора поради преки нарушения на концесионера. Тогава служители на Софийската община и общински съветници излезоха, официално казаха, че имат безспорна информация, че София ще бъде осъдена за много големи суми в арбитражен съд, в случай, че си позволи да посегне към договора. Това обаче, това е единичен случай, но това е бъдещето, очевидно. Ние имаме много такива договори, които сме сключили, както професор Ван Хартен посочи, нали, през 90-те години. Общо взето сме, с извинението, че не предвиждаме и не сме достатъчно осведомени. Но сега проблема е, че тези договори ще бъдат циментирани навеки, ако тази тенденция да се създава първо такъв специализиран постоянен арбитражен съд се запази. И ако се развие и като световен арбитражен съд. Тоест, в момента има шанс по-скоро да се отървем от подобни споразумения, тъй като те са главно с Западна Европа и те създават привилегии за определени страни. Европейската комисия констатира и настоява да се прекрати тази привилегия, защото противоречи на общностното право, но ние ще изпуснем този шанс с това, че подписваме CETA. И така отваряме вратите и за аналогични, нали, аналогичен форум, наднационален, над правосъдието, над закона, вече и в бъдещото споразумение с САЩ. Предсрочих времето, извинявайте. Не, с времето всичко е наред. Така или иначе, движихме с малко закъснение. Няма проблеми, имаме сега възможност за дискусия в рамките на 15-20 минути, така че отново ви призовавам, дали ако не сте успели в предишния панел или ако сега са възникнали нови коментари или въпроси, да ги отправите към намиращи се тук от тази страна, както и може би към професор Ван Хартен, който също е в залата, но просто отзад, ако имате конкретно към него въпрос. Или поне до преди малко беше. Да, тук е, тук е. No, it's fine, it's fine. If it is just have a specific question to you, I'm saying that you're available even on the back side of the room. Така че заповядайте, Крис отново с микрофона е човек, който да ви даде дома. Да разбирам, че нещата са били ясни или че по-скоро са ви известни, или може би, че сте малко уморени вече в 9 часа. И все пак, ако имате такива въпроси, защото аз имам един, няма да оставим нещата без въпрос. Бе, Иво, заповядайте, хайде. Не знам колко е приемливо участници да задават въпроси на други участници, но ще си го позволя. Понеже работя активно по темата, свързана с генетично модифицираните организми, може би някои хора в залата знаят, но има няколко нови технологии, ново поколение технологии, които водят до същия резултат, но има голям спор на европейско ниво, те попадат ли в обхвата на сегашната регулация или не. И искам да си представя една хипотетична ситуация, която всъщност не бих искал да си представя, но за целите на днешната лекция. Ако извода бъде, че тези генетично модифицирани организми не попадат в моментните регулации, и ако европейските органи, Европейската комисия и Европейския парламент решат да приведат такива регулации в действие, ако имаме CETA, която действа в пълната си сила, какво може да очакваме? Така просто да проиграем един пример, за да разберем къде са рисковете. Благодаря, Иво. Това е страхотен въпрос. На първо място, на много, много общо много ниво, мисля, че е важно да се подчертае факта, че CETA
не приема принципа на предпазливостта. Има на няколко места референции към принципа на предпазливостта. По-конкретно се говори за панелите в СТО, които се занимават с принципа на предпазливостта, които са доста проблематични сами по себе си, но това, което трябва да имаме предвид тук, че става въпрос, че има принципни различия между начина, по който регулациите се гледат в Европа и на други места по света, защото в Европа има този принцип на предпазливостта. При решението дали определен продукт като ГМО храни, например, да се забранят, се взима предвид този принцип на предпазливостта, докато в Канада предпоставките, посоката на мислене върви точно в обратната посока, там такъв принцип няма. Има вече случай, свързан с биотехнологиите, който регулациите в Европа се оспорват от Канада и САЩ. И поради това виждам, че това ще бъде бъдещ проблем. Ще даде инструменти на Канада да лобира срещу въвеждането на нови права или поне ще се опита да ограничи правилата и да наложи канадския подход, който го случва принципа на предпазливостта. Тоест, това ще е един допълнителен механизъм, който ще бъде предоставен. Допълнителен към механизмите, които са за разрешаване на конфликта между държава и държава в рамките на СТО. Но допълнително това, макар и да е малко спекулативно и да трябва да има повече елементи тук, но е възможно и в такава ситуация да се предяви иск към арбитражен механизъм, ако CETA е в сила. Струми се най-важното нещо, което трябва да подчертаваме, е това, което споменах за принципа на предпазливостта и приложението на този принцип на предпазливостта в Европа и в Канада. Означава, че дори ако арбитражният механизъм помогне или не помогне, независимо от това, но регулаторният процес, въпреки това, просто ще бъде отлаган. Това вече се случва, забавят се процесите, институционализира се един процес, който в случая дава на канадското правителство определени права в европейския процес за приемане на регулации. И също така и бизнеса, например, канадския бизнес в случая, получава определени права в участието за оформянето на европейските регулации. Това предоставя големи възможности за лобиране. Това е една важна импликация. Въпрос имам, който струва много важен. И той е свързан с това дали има още какво да се предоговаря, защото си спомням, че последните моменти преди приемането на решението на Европейския парламент и последствие Европейския съвет имаше някои неща, които не бяха договорни, като например въпросът с ISDS, ICS или друга форма. Има ли нещо друго, което очакваме да бъде договорено, окончателно договорено? И какъв е варианта за предоговаряне на част от текстовете в споразумението? И един въпрос към Чавдар Найденов по-така на национално ниво. България така и не изготви анализ за евентуални ползи или вреди и вреди, ползи и вреди от споразумението, което да послужи на правителството за вземането на решението, но предстои процес за ратификация или обсъждане и гласуване на ратификация от българският парламент, да очакваме ли, знаем ли, работи ли се по такъв анализ или си продължава в същата посока на единствено подхвърляне на етикети без на практика реални данни в тях и някакъв качествен и количествен анализ. So,
Ако разбирам правилно, въпросът е какво би могло да се подобри в текста. Пак да защитиме или поне да се признае този принцип на предпазливостта като значим, това би било много значима стъпка. Считам, че като един общ подход към тези споразумения, аз бих защитавал това, че те не трябва да се разглеждат като самоцелни, а като средство за постигане на определена цел. Цел като, например, социалната справедливост, защитата на околната среда или други обществени неща, които са важни за гражданите, за да може така търговското споразумение да се превърне като в инструмент за постигане на някакви цели, защото сега това, което имаме, търговските споразумения са самоцелни. Но това преориентиране означава тотално да се преосмислят съществуващите споразумения. Как ситуацията с европейските спогодби е такава? Това са на практика пак търговски спогодби, но имат по-висока цел. Те не са самоцелни, а целят да постигнат неща, като например подобряването на околната среда. Тоест, това ми се струва важно, да се накарат спогодбите да служат на по-важен обществен интерес. С CETA нещата са завършили, защото споразумението вече е подписано. Единственият начин, по който може да се върви напред, е да се каже да или не. Няма възможност за подобрение. Това, което може да се направи, е да се измени цялото споразумение. Значи да се започне всичко от начало, да се започнат преговорите, подписванията, ратификациите и така нататък. Това е много важно да се наблегне с CETA. Това е международна спогодба. Това не е просто някакво конкретно национално законодателство. Ако това влезе в сила, това означава, че да е там поне за 50 години напред. Това е много трудно да се промени международно споразумение, защото изисква всички двете страни да са съгласни, означава мнозинство в съвета на Европа, означава много неща и трудно се подписва такова споразумение в момента, в който се случи. Това е доста дълготрайно. Такъв анализ няма. Макроекономическо моделиране за цялостния ефект или за диференцирано по отделни сектори не очаквам да се направи по причината, която посочи. Става дума за толкова малки стойности, че е просто комично. То не случайно българският акроним на всеобхватно търговско-економическо споразумение гласи ВИЦ. То е просто вид, това не е търговско споразумение, поне от наша гледна точка. Нали, аз ви казах, това е на една десетохилядна. Ще има, вече са произведени няколко документи, в които има по-скоро качествено описание, съдържащо главно опорни точки, спуснати от Еврокомисията, които голословно твърдят, че ще бъде много благоприятно за малки и средни предприятия, че не се жертват, не се дават за приватизация обществените услуги, че има гаранции и така нататък, че не се прескача националния съд, че обновения, ремонтирания ASDS решава всички големи проблеми на тази арбитражна форма. И така нататък. Можем да очакваме някакъв подобен текст. Но нищо повече. И мисля, че депутатите нито се заинтересуват, нито ще изискват нещо повече от това.
Да, благодаря. Между другото, то няма и лоби в България, което сериозно да работи. Ние очаквахме бизнеса да се разтревожи от това, че му се въвеждат едни сериозни конкуренти с огромна икономическа мощ и на това отгоре с големи инвеститорски привилегии. Уверихме се на практика, че фактически нашите големи бизнес организации също лобират за прокарване на това споразумение. Да, включително не само за вътрешния пазар, аз бих казал за европейския пазар, който е наш основен пазар, ще има повече конкуренти с навлизането на повече канадски компании. Но, добре, ако има други въпроси от залата, от хората, които останаха до този късен час, все пак имаме още възможност за такива. Ако ли не, ще дам възможността на Ивайло Попов от За земята, организация Домакин, да каже няколко думи преди да приключим. Първо, разбира се, искам да започна с благодарностите, специално на двамата ни лектори, които пътуваха от доста далеч, за да се включат в това събитие. Да благодаря на вас, които сте в залата, на всички, които помогнаха за осъществяването на събитието и на всички, които ни гледат онлайн и които ще ни гледат онлайн на записа. Цялото събитие ще бъде пуснато на видео, всеки ще може да го преглежда, ако се чуди за някои неща, които е забравил. Също така ще има и кратко видео от събитието по някое време с основните акценти. Това, което аз искам да кажа по цета като заключение, така цари някакво настроение, включително и сред хората, които активно работиха по темата последните години, че щом споразумението беше прието на европейско ниво, значи край всичко приключи, битката е изгубена. А всъщност процесът на ратификация е изключително, изключително важен, защото касае един от най-големите проблеми на това споразумение, арбитражните механизми, за които слушахме днес много. Така че си заслужава да последни опити да направим. Първо да чуем анализите, които не са направени, но ако бъдат направени, и да изискваме една аргументирана дискусия от Народното събрание, от Министерствата, от Министерски съвет, за да ни убедят, че има смисъл от това споразумение и да ни убедят, че наистина няма заплахи от него, както твърдят, защото, както виждате, ние имаме доста аргументи против. И в крайна сметка, ако такъв дебат не се случи, според мен трябва да се опитаме да се мобилизираме максимално, за да окажем натиск като граждани, това да не се случи, да не ратифицираме без да има такива анализи. Това е от моя страна. Благодаря пак на всички. Благодаря и аз на домакините, на всички, които бяха тук. Благодаря много на преводачите, които днес асистираха за това да имаме двоязична конференция. Само в завършък искам да ви кажа, че ако днес говорихме за СЕТА, то същите тези разговори, ако не за ТТИП, което на този етап е блокирано, то предстои споразумение с Япония, което е почти същото, а вероятно и поредица от много други, така че това е един дебат, който дори може би изпреварва малко част от важните въпроси в дневния ред и на Европа и на света като цяло. Благодаря ви още веднъж, приятна вечер и до нови срещи!